Здравейте, потребители! От YouTube аз съм DarknessBG и този път с мен няма никой. Да знаете. Опа. Така, значи в този епизод съм решил да отивам да копая. Но не съм решил къде. Чакайте да отбера тук фермичката. Помните в последния епизод? Тук удължих фермата. Само да отбера. Ще тръгвам да копая, да направя кирки. И този епизод да се надяваме да намерим диаманти. Вече, защото ще ни трябва. Да се направим XP ферма, ако намерим спаунер някакъв. Аре, вижте. Някой снесъл ли? Нищо не е снесъл. Добре. Значи той. Тук безкрайната вода. Пшеницата. Той. Така сега вземам си торчевете. Чакайте да се взема. Кика и един кабел стане. Опа. Какво направих? Да се взема двечки. Значи, знае ли са? И да тръгваме да копаем. Оле. Боже, колко имаме да се вземе надолу. И последно продължихме и тук. После тук не им се отивам тук. Чувам скелет. Само да не някъде тук. Лава! Това последното да намерихме. Видим тук какво има. Нищо интересно. Там имаше много крипъри ми. Това. Къде ми? Тук. На кой ниво сме? На 10-то. Тук трябва има диаманти. Всяко намерим. Оп! Какво направих? Той ще е чудо, ако намерим диаманти, просто. Аз ще съм убил. Опа. Чакай се огледам, защото чувам скелета ни. Храната. Храната остана. Какво направих? Малик се изплаша. Длъжна тук да почна да копая и да се продължа. Ще се продължа тук. Това обзор специално го правя за диаманти. Ако намеря случайно... Ко?! Диаманти! Дами господа, диаманти! Диаманти! Само да няма лава около мен. Диаманти! Даже са два. Това е чудо! Так му говоря, не са два. О, Боже мой! Даже са и повече. Ох, леле. Мале. Вижте къв късмет. Ми ще го берем. Диаманчета, елате при мен. Колко? 5. Точно за една диамантина кирка и за един диамантин миш. Бързо в къщата, бързо в къщата. Оле. Диаманти. Направо съм от... Това е супер. Диаманти намерихме. Епа 5 диаманта. Това е чудо. Сега няма да си гъбе. Просто ще направя една кирка. Оле, майко. Боже. Как познах обаче това? Не знам как стана.
познах, че натам точно имаше диаманти, не знам. Изчакайте малко. Направи се. Да, яйцето е въздуха. Бах ти бъг. Айде да наспаем малко кокошки. Какво спаване ли? Смисъл. Наспавам. Къде го фърлих? Още една спаване. Айде още едничка. Някаква снеси. Коя снеси? Бас. Тъпото. Обаче това да мерихме диамантите просто... Ти къде си излязла, ма? Тъпа кокошка. Ай, ще го репнем в земята! На перци. Аз да не съм тук. То няма и аз отивам да бия. Бах се впеча. Значи този епизод са така диаманти. Диаманти. Леле, майко. В момента съм на 8-то небе. Диаманти. Представете ли си? Кайран сорда. 6-та геймч. Това е яко между другото. Забравих захарната тръстика сорда. Много съм прост. Я чакайте малко. Имам ли картофи? Ще си ги изпека. Оха! Изпекани картофчета. Ама вред, дето го намерихме. Това. Той вече... кога стана нощто Лили, трябва. Аз ще умра от глада. Яш. Така. Аре. Аз изпика едно пилинти. Айде да легна да спам. Your game mode has been updated ли? What the fuck? Много, не знам. Не съм читвал или нещо подобно. Аз ако читвах, аз ще ви кажа. Не съм читвал, бе, хора, бе. Добре, ти смуркави. Ще оставя 10. Пък ти ще ги сложиш за храна. Да ще ги сложа. Да оставя торчовете първо. Не, тук там дърта. Нещо спекано има ли? Няма. Това за тис край трябва да го правя, аре бе! Излизнах и фанах някои яйчице. Леле, ако имах материали, ще да се направя тортичка. Та кошка излезнала, ле, ще я убия. Нямам друг избор. Тис край тук. Така. Чай сам да взема пшеницата да ги размножа. Ако са 4 крави, перфектно. И 4 са. Аре ти си ти. Аре ти и ти. Да е експит. 24 левел и... Оп! What the fuck?
Мале, изкарах се акъла, хора. Виждате къде има дигна чак. Вау, това ще се види на видеото просто. Мали, това ако бях с диамантите, ако бях умрял, аз щях да спомня пак тук, ама. Майко, ако ме е чупил нищо на тия крави, просто ще му шипа главата. О, добре, нищо не е докъснал. Не знам за вас, ама аз много се изплаших. Само изнъж такъв, чувам нещо, изнъж нещо гърме. Направо, виждате чак къде има дигна. Сигурно на 5-6 купчета ма дигна. Пати крипъра. Мале. Това изобщо не го очаквах. Мале, трябва да внимавам повече, защото... Кой е това там, бе? Кой е това, е? Това такава сепия или какво му викат? Вау. Много отварям сам. То, че съжалявам много. Не знам какво ми става. Ох, мале, аз да се държа този меч в ръката. Да се оглеждам, защото... Вижте го, какъв е подъл. Аз не мога да го видя, че идва след мен, защото аз оправям тези крави. И чувам нещо, че ще гръмни, и тази кошка па е излязла някак. И чувам нещо, че ще гръмни. И изведнъж се обръщам и бам! Дигне там. Дигна ме, аз паднах и останах на две сърца. Вау! Ай, ще издим един морков. Уха! Много ме нахрани този морков. В това село сега няма да отчувам. Точно няма за какво отчувам. Морковите са паснали. Тук не, тук е морков. Значи тия два реда с пшеница. Те са с моркови, те са с картофи. Виж ги! Как отива там? Има накарват да ги убивам. То някакво друго ги прави. Значи трябва да си оголемя фермата за кокошките. Защото... Сега за какво го стилях в сайти? Много съм тук. Вау, леле, това е много се стреснах, само изведнъж. Такъв стоя си тук и изведнъж чувам нещо, изведнъж завършим някакъв крипър гърми. Обаче, забележите каква голяма дупка. Не, то това е от миналата е издълбал малко. Еба спича. Не беше някъде близо до къщата, защото тогава е, че... Не знам ако ще го правя. Какво ми се видя нищо? И сега какво правим в този епизод? Намерихме диаманти. Той много се радвам. Че намерихме диаманти, ма трябва да сменя ранкирката, защото този вече. Така още няма да се правя диаманти на кирка, защото... В смисъл... Айде ще я замина. Та ще оставя честа. Така, още меча и табрадва няма си я сменям, защото все пак не са много чупени. Бушки. Ако беше ми направил нищо на кравите, просто не знам какво ще стане с него. Сега тия срачки трябва да вземам дърта. Няма, трябва да си ги поправя, че правото е... Вижте какво стана. Това са само от крипъри и до кравите, между другото, вижте. Такава дупка.
тук е тази докопа. И тук е тази... Какво ме гледаш, бе? Ти се карай, като ме изгледаха. Добре, между другото, тия крави се хранят с пшеница. Ще нахраня мъненките, ако можеш. Но да може. Опа. Не ми не става. Точно той тъпото. Айде, да. Юха, 3 кравички. Не са 3. 7 крави. И тя ще ги избих малко. Чайте да ги размножа. Ще ги размножим. Така, ти. Айде. Дайте. Така. Така, ти и ти. Айде. Аре! Чуйте. Аре, чуйте един с друг, бе. Ти какво правиш тук? Аре! Оле, къва е тъпа. Ще къва е тъпа се. Само де ти я нахраних с семе. Чакай, стига бързо. Я не мога от целя. Пускаш, бе. Аз ga нахраних. И тя ще я удрям. Нещо пораснало ли е? Така. Един морков! Сериозно ли? Аре, тези картофи няма ли да простат някакъв век, така съм да питам. Аре! Иначе. Така, слагам това да се изпече. Пити червит. Само се оглеждам някакъв зомби да не ме прибичи. Верно е. Ще аз вземам дъта. Ще да правим това. Ще вземем този търт. Така, значи така. Значи, той ще го запомня. What the fuck? Оля. Така малко я запомням. И пак става вечер. Ма той трябва да запомня. То малко стана. Готово. Чай да взема кокошките са мърнити. Майко! И... Само кара да ги убивам. Какво се прави? Такъв е живота. Чай ще оставя този търт, останалия. Да, така, да. Плюс 3 атак да имаш. Сега се покарам зомби. Аля, смеш. Защо pure game mode has been updated? Не знам. Аре. Така. Ще бъркам това, че се захранят. Ще издем един печен картоф. Така все още няма да излизам навънка, защото има зомбаци. И... Аре, това що гори?
Айде ще сменя Iron Sword. Така, мисля да направя едно нещо. Така, само че ще ми трябва много кабелстон. Мисля, че то ще стигне. Така. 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 И така. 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 И така. Оф, леле. Леле. What the fuck? Това що е бъгнато? Оф, колко трябва да чупя. То сигурно ренкерката ми ще се схъби. Няма нищо ще направя, но... Това ще го правя, значи, за да не се качвам и да слизам. Примерно е така да цъкам постоянно спейс. Той супер тъп ще го направя с стълби. Виждате, че съм направил стълби. Защото така 5 часа, докато слезна, докато се кача. Сега за слизането пак е тъп, защото пак бавно слизаш. Пак така за 10 секунди си долу. Пък иначе. Ще се пресече колко бавно. И сега за едно време ще го направим. Чай сега тук. Ух. Far away. Така ще е бъгнато. Айде, вече стига толкова. Вау! Знаете ли какво ще направя така? Не бе, исках и тук. Чайте. И тук ще направим тъй. И някак се... Не. Бъгнато. В смисъл така ще е бъгнато. Ей така. Ну мразя и тъй като стане. Да му се не види, стълбата да му се не види. Да му сера на стълбата да му сера. Значи. Гледай. Съжалявам за неприличните думи, ама то направо. Гледайте коста. Сам. Оф, колко имам наслагам. Те даже може и да не ми стигнат. Смисъл, ще ми стигнат сега. Нали го правя то точно? Нали не го правя? Уф. Замислил съм как да го направя още
Още по-яко. Сметни. Сметни! Пастъпото. Оф, еми... Аре, малко остана. Ще ми стигнат с това бутери. Сериозно ли? Било ли тако с нищо На последното. Ява, последното. Така баз бъгнато. Ай. Готови сме. Така. Отваряш си и вижте какво бързо. Така сега да оставим кабела. Да оставим стълбите. Дърта, той един торч за какво ми е? Кошки са снесли. Ай, после ще ми бера яйцата. Сега друго нещо. Така. Сега ще видите какво ще направя. Още кол имам ли? Нямам кол. Пас бъгнатото. Едната печка има 8, другата има 11. Хайде така ще направим. Сега ще видите кой имам предвид да направя. Абе, айде да направя още две печки. Бам! Ма къде ще ги сложи се? Ако ги сложи тук, като стане и ще се бъгвам, ще умра. И ми тук ги сложи. Кабелстон. Така, печка кабелстон и другата кабелстон. Ще ги пъка с дърво. Няма с какво друго. 32, 16 на едното и 16 на другото. Айде 20 на едното, 20 на другото. Пък и так му и да събираме XP. Айде едно е. Значи сега вижте какво имам на предвид. Как ще го направя, значи. Къде има лопатата, всичко размърдано. Че имам предвид. Значи това всичко ще го изкопая додолу. И слагам и такива тухли. В смисъл ще стане по-хубаво, мисля, че. Да, обаче тук това не трябваше да го правя сега. Ей така, значи, чай си. Ей. Ей така. Камък как се кача? Торч. Торчите. И ми така ще го служа. И така ми се ще стане по-хубаво. По-ще е яко. Уха, доста камъка. Аре, едно.
Ай 8? Yes. Така, вземам стон кирките. Слагам се ги и тук. И така. И тухлите. Е, така ми ще стане по-яко. Им да си изхъбя ранкирката. Тя ме така ли иначе ми е на свършване. И кажете в коментарите дали е така ще стане по-хубаво. Мисля, че така ще е по-хубаво. Защото смисъл от тухли. Така е, че много грозно и... Искам да стане красиво, не някакво грозно. Ей така. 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 Свършиха ми. Трябва да взема. Той има ли? Ще ги чакам да станат по 10. Да взема по 40. Оха, често ли. Епая. Мисля, че ще стане хубаво. Ако не ви харесва, ще го махнем. В смисъл, ако не ви харесва, ако ви харесва, няма да го махаме. Така, то торца ще може да го махнем. Само да се спомня нищо, че да ме изненада. Сега тогава точно тук ли ще се появи са? Чай малко сега тук. Тук май го объркахме. Ей, така трябва да. Ей, тук съм го объркал също. Ей, така от тухлички. Сега да сложим торча. Не така е. Супер, гравел.